Николай, да, връщам се отново с първи епизод на Майнкрафт с хака. Така. Извинете. Може да си го правя времето на как се искам. Ей. Изчебамекте. What the fuck? И да, сега ще намерим. Извинявам се, че трябва да говоря по-силно, но просто нямам микрофони, да. Просто ще намерим. Да. Сега да ви покажа, че може да са купим фла. Не, аз за кози имам оръжие, аз съм много тъп. Сега и Додо ще се свържи с мен и моята сестра. Йо, какво правите бе хора? Това е за всички хора по света. Сега ще дойда. Нека да дойда. Не видите, че е много яка. И да. Това, което ти казах да не си лъжа. Тя ми каза, че го лъжа. И тя ми каза, че има пръст, че не е казала на майка си. После ми каза, че това е лъжа и каза, извинявай, че ще излъга. Ай, почакай при мен да дойде майка ми. Цъкнете ли си? Нет. Тихо бе, правим клип. Николай го цъкна на това. Ама аз мога и без интернет да правя. Да. Ака ми се. Мъкве бе. Да че са серия. Аз съм нали. Мъкве. Ей, сега ще кажа. Сега Йота ще се свържи. Ака ми се. Тихо е. Ма ти си много глупа, бе. Ама ти си много тъп, бе. Ака ми се. Кой да тропа, бе? Кой да тропа, бе? Ти си май. Много. Сега. Френдс. Няма никой. Ака ми се. Кой къде ще ти нямате? Ича. Ники. Сега ще се свържваме. Обаче няма да мога да летя. Тя можеш. Да видим. Иш, та са върнем. Ще върнем след. Мога. Сега ме намери. Аз те намерих. Ела тук. Чакай бе. Тото. Ела за малко. Ела при мен. Ака ми се. Тихо бе. Къде си сега бе? И тъви. Къде? Ела. Нарочно. Добре, това беше. Ще ти взема дървото. Ами взимай си го.
Направим дъжд. Още не съм построил такава. Да открием цялата къща. Лопата. Николай! Извинявай. Тук животи! Къде си, уй? Дома! Кой? Трак са. Вече разбрах, че работи. Ама как? Кой го е пуснал? Не съм го... Додо! Не съм направила къща. Рейн, сняг. Нищо. Хайде. Да тръгваме. Чая да го направим на светкавичи, защото вече е прекален. Много. Така, хайде да тръгваме, но нищо не виждаме. Чисто жито. Как? Къде си? Няма то! Ето ма за тебе. Тонк. Ще ходим ли в къща? Аз още не съм построил така. Да ходим някъде. Ясно. Абе, Николай! Така сега подървяваме. Няма да мога. Тихо бе. Така. Няма да Николай. И как ще правиш така, Николай? Чакай, бе! Тихо. Правим клип, стига. Абе, Николай! Кой бе, ти ме удари? Ме убивал! Знам, Николай, сега за теб не мога да издя. Можеш. Не мога, Нико. Тихо бе, да правим клип. Носи то. Аз мога да се телепортвам. И да се му даеш. Не мога да летя за... Стоун. Чакай, вземи това. Как ще летя аз, бил, Нико? А? Как ще летя? Не, това не го взимай. Хайде, взимай го. Сега ще дам броня. Слагай си я. Имаше оръжие, всичко има и вече. Това няма нищо. И това беше ID. И това беше от клипа. Яди, чао! Така, върнахме се и да. Нали? Ей. Сега ще видиш.
И хайде, да строим къща. Да строим къща. Да, бе, не мога да ти летя. Не, мо- Кола, престани! не можеш да удряш. Стоп!